Дечковци, здравейте! В момента най-накрая вече сме в къщи, тъй като след последното клипче, което снимах и ви разказвах за нашите първи здравословни проблеми, нещата толкова бързо се влошиха още същия след обяд, че се наложи да бъдем приети с бебето в болница. Вече сме изписани, в къщи сме, но наистина не беше приятно времето от последния път насам. Всичко се получи заради едни сополи. Мислех, че сме се справили с сополите, след като ги чистихме с уреда, който прави вакуум в нослето и ги изчиства. Но след това, след едно от храненията, бебето повърна, както се казва, на фонтан. Страшно обилно повръщане. Знам, че след това трябва да се изчака един час след такова повръщане, тъй като това също го знам от неуспешен опит с първото ми дете. Веднъж Гери така беше повърнала на фонтан и ние решихме, че е останала гладна и веднага я нахранихме отново. И тя веднага повърна на фонтан отново всичко. Така че сега вече знам, че след такова повръщане поне един час детето трябва да се остави, за да се успокои стомахчето. Но когато отново я накърмих, последва същото. Отново повърна доста обилно количество, което вече ме притесни и реших да слезем долу да посетим кабинета на доктор Гочева. Тъй като това вече може да е признак за нещо обезпокояващо. Според нея всичко беше причинено от сополите и от това, че когато тя не може да диша добре, тя се храни нервно. От това нервно хранене още повече се нагълтва и с въздух, стичат се и секрети назад в носа, които я давят, и това всъщност е причината за самото повръщане. Тя ни изписа два вида малко по-агресивни капки, но когато се прибрахме в къщи, имаше още едно такова повръщане. Знам, че при децата повръщането може много лесно да доведе до обезводняване, което е доста опасно. Особено, нали, пък при толкова малко бебе, колкото е тя. Тя нямаше 45 дена, когато ни приеха в болницата. Затова всъщност се отправихме да търсим кабинет с детски гастроентеролог, за да може по-сериозно да се обърне внимание на проблема, откъде идва, това ли е причината. Отидохме в Токуда, разговаряхме с лекар, детски гастроентеролог. Тя направи много обстоен преглед, плюс ехограф на всичко. Разпитвани на дълго и на широко за последните хранения, за последните изхождания, за уриниране, за пампер, за всичко. Направи много обстоен преглед и на бебето. И нейното заключение беше, че с такава степен на дехидратация е най-добре наистина да постъпим в болница, за да можем да сме под наблюдение, за да може чрез системи малко по така сериозно да се направи рехидратирането. Общо взето нямаш в тая ситуация много вариант да умуваш, дали искаш или не искаш. Естествено, че детето се поставя на първо място, затова постъпихме в болница Токуда. Бяхме най-мъничките в... т.е. Аделина беше най-малкото дете в отделението. Бяхме в отделна стая. Имаше свободни стаи и свободни легла, за да може да сме самички, тъй като тя доста беше изнервена и плачеше да не пречим на останалите деца. С постъпването и взеха секрети от... имам чувството, че от всичко, от което можеше да се вземе секрет, тъй като те решиха наистина да изключат всякакви възможности, откъде са се появили тези сополи, откъде идва това възпаление, тъй като
първоначално биха могли да, би могло да има доста варианти откъде е тръгнал проблема. Тя в момента има и лепенка на пъпчето, дори и лепенката махнаха, взеха секрети от пъпа, от урина, от нос. Наистина каквото прецениха, че трябва да се направи, беше направено. Престоя, естествено, че не беше приятен, няма как да е приятен, притеснението е огромно. Единственото успокоение беше, че сме там и че ако нещо се наложи, сме в сигурни ръце, нали? С такава идея съм била, че сме там и ако нещо стане, ще реагират бързо и адекватно. Докато в къщи, ако бях решила да не ни приемат, щях да бъда определено много по-притеснена, дали до каква степен вече не е хидратирано детето, защото при тях е доста бърз процеса за влошаване с дехидратация. Имали сме такъв случай и с Гери преди година и половина, много бързо от повръщането и ако не успееш след това да започнеш правилно да захранваш организма с течности, се стига до една отпусналост, урината започва да намалява, въобще не искам да си изпомням тогава през какво преминахме и с нея. За болница Токуда мога да кажа, че там за първ път всъщност попадах там. Бях чувала само хубави неща за самите условия. Наистина условията са много добри. Така, то се знае там, че има седалки в тоалетните, които са с затопляне. Нали, чак до там са стигнали в желанието да има добри условия, но естествено много по-важно е лекарски екип и отношението на всички. За съжаление, моето мнение е, че отново нещата си зависят до човек. Както съм с прекрасни впечатления от лекарката, която ни прие и от нейното отношение и внимание, така имаше смени, когато имаше други лекари, друг медицински екип на смяна, за които нищо добро не бих могла да кажа. Така че отново човешкият фактор си остава, може би, ключов. Излязоха резултатите едни по едни и започнаха да се, нали, лошите предположения да отпадат, за щастие. Първата нощ беше на системи, за да може добре да се рехидратира организма. И след това вече започнахме основно да се занимаваме с чистенето на нослето, защото всъщност заради сополите дойде проблема тя да не може да се храни. Като ти е запушен носа, то е ясно, че няма как, когато те кърмят, да можеш, нали, да се нахранваш. Ти не можеш научиш как да диша през носа, пък и то как да диша през устата, пък и то няма как, когато се случи. Така че основното беше да внимаваме дали тя започва да се храни отново с някакви нормални количества. Следиха много внимателно изхожданията, т.е. дали всичко бъбреци работят както трябва, дали в организма има достатъчно течности, за които и да се отделят. И това беше основното, да бъде носа освободен. За съжаление, обаче секретите, които тя продължаваше да образува в носа, не спираха. Всъщност те не спират и до сега. Така че продължаваме с чистенето на нослето, с използването вече на едни капки, тъй като стана ясно относния секрет, откъде е тръгнал проблема, от едни бактерии. И така, поне вече сме си вкъщи. Щом са ни пуснали вкъщи, значи са преценили, че нещата са, ако не са се на 100% оправили, то поне са се оправили до такава степен, че да е напълно безопасно да позволят да се приберем. И сега полека-лека се продължаваме с възстановяването вкъщи. Това са новините покрай нас, за съжаление. Наистина се надявам следващия път вече да се
похвалим с нещо хубаво. Съвета или не съвета, по-скоро поуката, която си правя до момента, тъй като изначалната причина все пак е била някакъв вирус, е, че тъй като те са наистина много крехки, много малки и сега те първа есени ще има много вируси, просто трябва доста по-внимателно да я пазим, да не да няма контакти с външни хора, тъй като ние се бяхме засилили след 40-я ден да извеждаме, да се срещаме с хора в къщи, да идват гости. Бяхме пред подготовката на така наречената питка. Бях се оговорила с приятелки, с техните дечица, колко хора да дойдат тук, за да направим това тържество. Но след ужаса, който преживях в болницата, да не може тя да диша и да не може да се храни, за момента тържеството отпада. Ще правим прощапулник, когато е по-големичка и когато не е толкова вирусно време. Ще се поограничим с контактите в къщи. Направо налагаме едно вето на хората, които ще идват в къщи. Малко по-сериозно просто ще я пазят, тъй като явно много лесно един вирус може да доведе до такъв сериозен проблем. И то едни, ще кажете, нали, едни прости сополи, но при толкова малко бебе, именно тези прости сополи водят до това да не може да диша и до това да не може да се храни. Какво по-важно от тези двете неща? За момента ви казвам довиждане. Ще се видим отново.